Уважаеми зрители, днес ще ви припомня една тъжна история. Сълзи избиват в очите ми, защото спомените ме карат буквално да хлипам. Спомняте ли си ги онези големи, вкусни и сочни кюфтета, които се продаваха на времето по едни малки павилиончета и хората ходиха от единия край на София до другия, за да си купат кюфте именно оттам? Къде са тези кюфтета? Безвъзвратно изчезнаха. Сега се появиха най-различни други кюфтета, но не са като предишните. Всъщност историята на кюфтето е много дълга. Например, на немски кюфтето се казва фрикаделе, на италиански е фритателла, на френски е буле, което означава топка, на английски е митбол, но така или иначе ние живееме в края, или някои биха казали в началото на Ориента, и тук кюфтето си е кюфте. На турски също има това сочно произнасяне, думата е арабска, на турски има поне 50 вида кюфтета, но днес тук в предаването съм поканил един истински маниак. Когато питах в съсловието на професионалните готвачи кой да дойде и да ми разкрие тайната на истинските кюфтета, такива каквито ги помням от едно време, всички казаха: Гоце е твоя човек, искам да му стисна ръката, защото може би е един от последните хора, които пазят тайната на истинските кюфтета. Но не на кюфтетата, които се продават в големите супермаркети, а на онези кюфтета, които истинските маняци и любители на сочното, вкусното, голямото, истинското кюфте могат да си направят в къщи. Възможно ли е да върнем миналото, приятеля? Ще се опитам. Ще се опитаме. Сега, всички онези, които винаги спорят на по 2 или 3 търки как се правят кюфтета, внимавайте, защото Гоце е нашият човек. Гоце, започвам с най-важното. Какво месо? Най-важното е да е хубаво месо от предницата, може и от корената част, но има повече мускулни части. Бута го оставяме на страна. Бута не се прави, не е за препоръчване. Сега. Винаги се прави от плешка, добре обезципено, хубаво охладено месо. Най-важното е охлаждането. Охлаждането месо. Значи първо да говорим за пропорциите. Трябва ни. Значи няколко са вариантите. Може 60 телешко, 40 свинско. Може 60 свинско, 40 телешко. Стария вариант едно време по БДС стандарт, който беше 35 телешко, 35 свинско и 35 овнишко. Което е много рядко. Да, задължително се слагаше овнишко. И каймата придаваше някакъв невероятен вкус. Овнишкото, аз съм го чувал само това нещо. Днес обаче виждам, че овнишко не си донесъл. Не сме донесли, ще направим кюфтета от свинско и телешко смес. Колко към колко? 60 на 40. За свинското? Да, за свинското. Добре, накараме Гоце да вземе една купа, да сложи отдолу лед и да остава това месо, понеже викаш да се стопли, аз с топло месо не работя. Да. Защо? Защо толкова трябва да се стараем към температурата на месото? Това месо е с температура около 3,5-4 градуса. Колкото е по-охладено месото, толкова няма опасност да пресечем белтъците му в него. Това ли да го направим тричано. Да го направим тричано? Да. Трябва колкото се може минимално да поддържаме нулева температура. Ето го ледът, който е тук вътре. Да. Това и при големите месокомбинати, между другото... Това го използват, нали, но в домашни условия е най-добре да се използва. Това е. Приятелю, как ще нарежеме месото преди да го вкараме? Месото може да се нарежи и в зависимост от машинката, която имаме. Нали, от до 40-50 грама. Така. Се нарязва. Нещо да се питам. Може... Това е свинското, това е телешкото. Да. Мазнина колко да сложим? Значи, по принцип, истинските ценители не слагат мазнина. Да. Но ако трябва да правим малко по-сочни да са или няма проблем с диетите, спокойно може да се сложи 3:1 сланина. И то хубава сланина. Сланина. И то гръбна. Аз съм си приготвил, тя е нарязана, да. Никога съм чувал, че не трябва да се слага вътрешно-коремна мазнина. Да, винаги гръдна мазнина се слага. Гръбна или гръдна? Гръбна. Гръбна. От гърба. Твърда сланина, която да е по-висока точка да има натопене. Ето сега, тук, между другото, съм взел едно парче с солена сланина. Солена сланина никога не се ползва и не се прави кайма. Винаги с прясна сланина. Защо? Защото сланината вече, солената не върши тази работа. Няма да направи тази слойка. Че се пръскат кюфтетата. Абсолютно това изобщо не може да се коментира. Не може да се коментира. Да. Не слагайте солена сланина в кюфтетата, особено ако тя е граняса в никакъв случай. Да говорим за така, да мелим месото. Меленето
на месото винаги старите учебници, старите книги са показвали, че трябва да мелим на едра решетка, после на ситна и така нататък и така нататък. Значи най-подходящата решетка е колкото се може да е по-голяма. 10-12 мм. Ние в момента нямаме 10-12, имаме 8 мм, която същата функция ще направи. 8 мм. Да. Но не по-ситна. Но не по-ситно. Никога не се прави хубава кайма, ако искате да направите, не се прави с ситна решетка. Ние имаме ситна решетка. 4,5. Но тя е подходяща, ако искате да си направите пастет. Пастет. Да. Между другото, съм гледал, че сръбската скара мелят месото, направо го правят на паздер. Почти никаква структура няма вътре. Сръбската скара е съвсем различно нещо от нашата по проста причина, че те много малко ползват млъзнини. Те ползват почти телешка кайма. Чисто месо. Чисто месо и те го освежават единствено с кашкавал. Това е единственото Оттам нещо. идва сочността. Ние обаче си обичаме мазното, сочното кюфте. Хубавото. Да мелим това нещо. Ето ти решетката. Значи слагаме едрата решетка. Да. Тя става много бързо. Така, чувал съм, че старите майстори дори 2 пъти премелват месото, Значи, когато работиш с едра решетка и когато по-малко го пипаш с ръце, за да не се намалява температурата. да не се повишава температурата, да не се да? увеличава температурата, спокойно може да го пуснете и 3-4 пъти. Едно след друго. Да, само на едра решетка. Само на едра решетка. Само тогава успява да се избие този белтък, който е почне вътре, да лепне. за да може да се направи спойката и да стане превъзходна кайма. Добре. Ние, уважаеми зрители, смелваме нашите мръвки. Вие запомнихте ли? Виждаме. Вижте как излиза каймата. Трябва да сложим